Вижте какъв готин лабиринт построих. Изберете хамстери. Така, този път аз ще избера Дана. Аз съм с Алис. Алис! Шансовете в този случай са еднакви, така че ще видим. Приятели? Хайде, Дана! Да започваме. Моля, слушайте лайк. Да, определено. Алис се изкачи. Какво? Тя се изкачи ли? Това брои ли се? Тя не искаше да се плъзга по хълма. Хора! И Дана направи същото. Нека се съгласим веднага. Това са хамстери, така че използват всичките си възможности. Вау! Ако хамстерът имаше крила, щеше да може да размаха крилата си и да лети право към финалната линия. Следователно, ако използва ногти... Хайде, Алис! Дана! Дали наистина е Дана? Дана, давай! Хайде, вече е наполовина! Алис! Успява! Още малко! Давай! Не! Да! Дана, страхотно си! Дана, готино! 1-0! Изглежда, че комплектът ще бъде мой. Сега ще разберем